Това предаване достига до вас със съдействието на Метро Академия. Метро Академия вече 8 години подпомага развитието на хорека сектора, както и обогатяването на кулинарната култура в България на професионални готвачи, любители и деца. Организира кулинарни курсове, детски партита, празненства, конференции и обучения. Здравейте, приятели! Много ми е приятно да се видим и днес отново в ефира на Code Health TV в моето кулинарно предаване Гответе здравословно с мен, Биляна Йотовска. Както виждате, намираме се отново в Metro Academy, които са наш любезен домакин. Днес ще си говорим за любовта и още нещо. Обичайте се всеки ден, това е моят призив. Защото любовта върви ръка за ръка с вкусната храна. И както старите баби казват, доста често любовта на мъжа минава през стомаха. Изпитана рецепта, нали така? Преди да се захвана с приготвянето на рецептите, които ще ви покажа днес, искам да ви разкажа малко повече за мен и моята половинка в живота, Митко Димитров. Заедно сме от вече доста години, да не кажа почти 18. Имаме си прекрасна дъщеричка Никол, която скоро ще навърши 11 години. Не знам кога мина това време, но мога да кажа каква е моята рецепта за щастливо семейство. На първо място – уважение и доверие между двамата партньори. Обичайте се не само по празниците, обичайте се всеки ден, защото любовта е магия. Любовта е нещо, което ни кара да се развиваме, да живеем, да създаваме и най-важното е семейство. Така, какво ще ви покажа днес? Мисля да приготвя две рецепти от моите авторски книги «Наръчник за здравословен живот» и първата «Гответе здравословно», които са, може би, най-сложните рецепти, но защо избрах тях? Защото смятам, че за любовта трябва да се постараем малко повече, за да зарадваме партньора си с нещо вкусно и здравословно. Първата рецепта е «Черри Коко Айс Кейк». И е сезонна рецепта, но аз днес ще я приготвя по алтернативен вариант с сушени череши на струма фрут. Другата е една много интересна рецепта – кекс капинена магия, който е малко по-калоричен като десерт, но си заслужава да опитате. Слагам си престилката, връзвам косата и започваме да готвим. Вече съм готова за приготвяне на тази здравословна вкусотия и искам набързичко да ви представя продуктите. Рецептата, разбира се, ще видите изписана на екрана, точната рецепта. Аз, както си знаете, ще импровизирам по-малко. За блата имаме смлени ядки, брашно от лимец, щипка сол, бакпулвер, едно яйце, това е кокосова захар, малко вода и тук имам разтопено кокосово масло. Ползвала съм ето това от Метро. Налично е в вариант Extra Virgin и вариант без аромат. 100% биосертифицирано. Високото качество и органичния произход го правят подходяща кулинарна основа за всяка идея. Освен за хранителни цели, то може да се използва и в козметиката за коса и кожа, като действа подхранващо, увлажнява и възпрепятства стареенето поради антиоксидантните си свойства. За крема. Имаме кокосова сметана или мляко, бадемово мляко, това е кашу крем, желатин, кокосови стърготини, настърганата кора на един лимон и съм заменила пресните череши с сушени череши, като ще добавя и един банан. Винаги импровизирайте, когато готвите. Получава се много по-добре. Започвам с приготвянето на блата. Ще смеся всички продукти в голяма купа. Ре-
Разбира се, може да ползвате и блендер. Може би всъщност това е по-удачният вариант. Искам да ви разкажа нещо интересно. Когато приготвях тази рецепта, създавайки последната си книга «Наръчник за здравословен живот», тя е малко по-специална, малко по-трудна рецепта и исках да бъде с интересно име. Тогава бях пуснала анкета в своя Инстаграм и всъщност името Cherry Coco Ice Cake е избрано от всички вас. Така че много ви благодаря, защото смятам, че идеално пасва на тази прекрасна здравословна торта. Вече съм си омесила тестото за блата, който е много, много вкусен и продължавам с намазняването на тавичката. Тук има малко разтопено кокосово масло. След което ще сложа да се изпече в фурна за около 10-15 минутки, загрята на 200 градуса. Пак казвам, тази рецепта е малко по-сложна, но определено си заслужава да я приготвите за любимия човек и да го изненадате с нещо хем вкусно, хем здравословно, хем много, много красиво. Сега тук вече преминавам с помощта на ръцете ми и разточването на блата, защото само с лъжица няма да стане. Трябва да се разтели хубаво по дъното на формичката. Важно е да ползвате формичка за торта с падащ борд, за да може после лесно да го махнете. Блата вече е във фурната и се пече за 15 минутки, както казах, на около 200 градуса загрята фурна. Сега продължавам с приготвянето на крема, който ще желирам и към него ще добавя сушените плодове. Както споменах, това е сезонна рецепта. Приготвила съм я, когато правех книгата през лятото, когато има вкусни пресни череши. Сега ще ползвам тези сушени на струмафрут, които са не по-лоши. Важно е да спомена, че не съдържат добавена захар, консерванти или подсладители. Затова именно се доверявам на струмафрут и доста често в рецептите, които приготвям за вас, които ви показвам, ползвам техни продукти. И така, започвам с приготвянето на крема. Вече е време. Това е кокосовата сметана. Това е бадемовото мляко. Ядково мляко, разбира се, можете да ползвате и кокосово, да речем. Слагаме лимончето. И тук съм започнала да си намачквам малко сиренето от кашу. Можете да сложите и крема сирене. Тук ви давам една идея, за да бъдете по-бори с разбъркването. Можете да ползвате блендер. Отивам да блендирам и след това се връщам, за да добавя и плодовете. Вече съм разбила крема и сега добавям сушените плодове, черешките. Между другото, тук имам червени и жълти черешки. А банана ще оставя за декорация на края. Междувременно виждам, че са минали около 15 минутки и блата ми трябва да е изпечен. След което ще добавим крема с черешите върху него и го слагаме в хладилника. Блатът вече е изпечен, уха е невероятно, малко е поистинал и
Сега ще го залея с крема, след което всичко заминава в хладилника. Нека пак да кажа, ще видите рецептата изписана на екрана, но ако, да речем, не обичате череши, заменете ги с друг плод. Сигурна съм, че отново ще стане много, много вкусно. Чудесно! Тук имам още малко кокосови стърготини, които ще ползвам за декорация. И бананчето, с което също ще украси отгоре тортата. Сещам се за още нещо, което искам да ви попитам, а вие можете да отговорите след като изгледате епизода, като ни тагнете в стори мен и Кот Хелт с какво или по-точно с какви здравословни вкусоти обикновено изненадвате своя любим или любима. Споделете с нас, ще бъде интересно. Поръсвам още малко кокосови стърготини и всичко отива в хладилника. Coco Cherry Ice Cake. За блата 150 грама брашно от лимец, 150 грама смлени ядки, 100 грама кокосово масло, 50 грама кокосова захар, 1 яйце, щипка сол, 1 бак пулвер, 4 супени лъжици или 60 мл вода. За крема 100 мл бадемово мляко, 100 грама крема сирене или сирене от кашу, 150 грама кокосова сметана, 1 желатин, 2 ступени лъжици или 50 грама кокосови стърготини, настъргана кора на 1 лимон, 300 грама обезкостени череши или друг сезонен плод. Докато единия сладкиш, или по-точно Cherry Coco Ice Cake, се замразява в хладилника, аз съм готова да продължа с втората рецепта за днес. Това е много любима моя рецепта от първата ми авторска книга. Гответе здравословно, както вече споменах. Казва се Капина на магия. И искам да ви разкажа нещо готино и много така мило за мен. Имам си една клиентка, която в последствие се превърна в моя приятелка, Адриана. Тя живее в Италия. Тя и нейната малка дъщеричка почти всяка седмица приготвят този сладкиш и му отбелязват в сторите. Така че много ще се радвам, ако и на вас рецептата ви допадне и вие изпробвате сладкиш и ни тагнете в стори мен и Кот Хелт. Така, да ви представя на бързичко продуктите. Имаме оризово брашно 500 грама. Разбира се, точните грамажи ще видите изписани на екрана. Имам оризово брашно, кокосова или кафява захар, половин кофичка кисело мляко, можете да ползвате и ядково. Но, както казах, тази рецепта е малко по-стандартна и по-калорична. Тук имаме 200, около 200 грама разтопено масло. Ядково мляко, тук имаме един изцеден лимон, сокът от един лимон, какао, ванилия, сода, ядки и замразени плодове. Започвам... Забравих и яйца, разбира се, на къде кекс без яйца. Започвам да разбърквам всички продукти. Това са 6 бълтъка и 2 жълтъка. В случая съм ползвала кокосов захар на пасифлора. Слагам млякото. Това е ванилията. Почвам да разбърквам. Ще си добавя и останалото брашно. И накрая слагам лимона. Сокът от един лимон, който ще направи вкуса още по-приятен. Продължавам да бъркам. Тото вече е разбъркано, не знам за вас, но аз много обичам да го пробвам преди да го изпека. Много е вкусно.
Така, продължаваме нататък. Сега ще отделя горе-долу на около половината от тестото и към него ще добавя какаото, което все още не съм ползвала, и част от плодовете. Мисля да го разбъркам на ръка. Не знам дали съм ви разказала в предните предавания, но когато бях малка, всъщност с моята любима баба Невена, много често правехме домашни кексове и от тогава е моята страст към кулинарията. Разбира се, тогава не съм го осъзнавала съвсем. Кексовете бяха с брашно, с захар. Сега моите рецепти са съвсем здравословни. Те правех невероятни кексове и черпех всички деца от квартала. Много мили спомени. Готова съм с тази част. Добавям си плодовете. Предварително тук съм си намазнила една тавичка. И сега ще смесим абсолютно импровизирано двете части, като можете да направите различни шарки. Много, много вкусно. Сега ще си направя съвсем така на око една шарка. И отгоре ще добавя останалото светло тесто. Когато правите кекс, е важно тестото ви да не се получава прекалено гъсто, за да може да стане по-пухкав кекса. Готово. И отгоре ще нареди останалите плодове. Готови сме. Вуаля! Време е за печене на предварително загрята фурна на около 180 градуса. Около 35-40 минутки. Проверявайте се от киша, за да не изгори. Сладкиш – капинена магия. Необходими продукти. 200 грама масло. 300 грама кафява захар. 50 мл лимонов сок. Една ванилия. 10 грама сода. Половин кофичка кисело мляко. 500 грама оризово или ръжено брашно. 50 грама сурови ядки. 50 грама ядково мляко. 2 супени лъжици какао за украсата. 6 бълтъка плюс 2 жълтъка. Зехтин за намазване на тавичката. 400 грама капини. Ето, че двата сладкиша са готови и аз нямам търпение да ги разрежа, за да ги пробваме с целият екип. Да видим. Мисля, че имаме много, много добър резултат. А само ако знаете как ухае. Към кекса сме добавили и малко фурми. Чудесно! Ето и едната рецепта. Кекс капинена магия. И сега нямам търпение да разрежа тортата. Надявам се да е стегнала добре. Добре, имаме почти перфектното парче. Малко ще го преместя насам. И на първата рецепта, която ви показах, е именно Cherry Coco Ice Cake. Ами, приятели, това беше от мен за днес. Ние с екипа се залавяме за хапване, а вие се залавите за готвене.